Най-бързата фокача, която би си направил. Любимото ми нещо от Италия. Водата трябва да е като за къпане на дете. Не е много топло, не е студена. Захарта, маята. Разбиваме добре, за да отворим маята, след което добавяме брашното. Предварително е пресяно. Вече можем да добавим солта. Движението е следно. Придърпваме в средата. Придърпваме в средата. След като сме го оформили, го прехвърляме в чиста купа и го оставяме за 15 минути. След 15 минути трябва да си премесиме тестото. За целта си мокриме пръстите, да не ни залепва тестото. И започваме от края към средата. Така 4 пъти. Нашата фокача е втасала, когато е отвоила или отроила размера си и се мести така. Вижте, това е всички, целият въздух. Сега започва и най-хубавата част. Добавяме супер много зехтин. Високо качество. Гръмощта на пръстите си. Започваме да правиме така характерните мехурчета за фокачето. Месете розмарина с зехтин, за да го облее. Розмарин е една от любимите ми подправки, така че аз няма да я щадя. Едра морска сол.